Здравейте! Това, което днес искам да засегнем е следното, че Европейския съюз, всички знаем, че беше позволено да се използват в храните ни брашно от насекоми, които насекоми, вредни или не, доказано или не, ние трябва да ядеме. Да, и ще ги ядеме. Защо? Защото ние унищожихме институциите, които извършваха контрол върху храните, които се продават по магазините. Ние унищожихме българския държавен стандарт, който определяше какво трябва да има в храните и нищо различно от него не се допускаше на пазара. И сега, видите ли, понеже ядеме ГМО, трябва да продължиме да ядеме и лайната на Запада. Да, може би те ги имат за по-чисти като храна, защото при тях, при определени общности, храната не е ГМО, но за тези, които са последния утайката на Европейския съюз, те могат да ядат всичко. Както и че наскоро, ако си спомняте, имаше едно видео, с което един от тези жълтата раса, дали беше китаец, дали беше кореец, дали беше японец, каза, че се разработва технология, с която от фекалиите на хората ще се вадат протеини. Да, може би те точно това имат предвид, че техните протеини, когато те не ядат и не употребяват ГМО продукти, може би са много хранителни, но аз лично не смятам да употребявам такива храни. Аз лично не смятам даже и с труда си и с парите си да заплащам тези лайна на Запада, да си ги ядат те. Ние сме великодушни, ще им ги отстъпиме те да си ги ядат сами. Даже ще им изпратим и от нашите фекали да си вадат протеини колкото искат и да ядат каквото искат. Така че, българи, хубаво е да четете на етикетите какво има вътре. От друга страна, хубаво е да по един или по друг начин с близки приятели, познати, да разберете какво се внася на територията на Република България и се пуска на пазара за употреба. Това, което в момента най-много се коментира е, че жабата, която като знак е сложена по хранителните опаковки, в Германия се твърди, че вътре съдържат така наречените ваксини COVID-19. Това знаете, че много отдавна се говореше, че те сега в момента разработват ваксината да бъде приложена и чрез храните. Предполагам, че това вече е в сила, в действие и може би ще трябва да се зачудиме какво правиме и чии интереси защитаваме. Нашите или тези на фармацевтичните, тези на олигарсите, които произвеждат хранителните продукти, или е време да ги изгониме. Те нямат работа на територията на България. Където искат да отидат, но не и на територията на България да продават собствените си лайна. Затова, хора, опомнете се и разберете, че това, което трябва да направим е крайно време да изхвърлиме тези така наречени власт имащи, които нямат никаква власт, българи по происход, българи убийци по своята същност, да ги изгониме, да ги вкараме в затворите, имам преди да ги изгониме от властовите позиции, да ги вкараме по затворите, да наложим една лустрация, тотална лустрация на всеки, който е взел участие в управлението до момента, от началото на 1989 година, на така наречения нов преход към пазарна политика, и да си основеме на ново държавата, държавността в институциите, защото днеска институциите, така наречени Министерски съвет, Министерство на правосъдието, на отбраната и всички други останали министерства, съдебните институции, като районен съд, градски съд, апелативен съд, всички други районни съдилища, тези всичките са регистрирани търговски дружества. Техните актове трябва да знаете, че не пораждат правни последици за българският народ. Те пораждат единствено правни последици за тези, които работят в тези институции. Вън от нея, от тази институция, те нямат никакъв юридически ефект. Така че не трябва да ги спазваме. Така също и законодателството, за което всички говорят, че сме имали законодателство. Не, ние нямаме законодателство. Защо нямаме законодателство? Първо, от една страна,
То е създадено и прието от организирана престъпна група, която се е самопровъзгласила в октомври месец 1991 година за политически партии, които, видиш ли, били спечелили изборите през октомври 1991 година, когато ние не сме имали още закон за политическите партии, а закона за политическите партии от 90-та година, който е приет въз основа на Тодор Живковата конституция, е обесилен с влизане в конституцията на 13.7.1991 година. Разбирате ли каква е измамата? Тези същите измамници приеха законодателство, с което възпрепятстваха развитието на българският народ, участието в политическия живот, участието и в културния живот, навсякъде. Всичко ни беше ограничено по измамен и укрит начин. Именно за това и трябва да знаете, че тези така наречени от тогава политически партии, те не са политически партии, но до момента те не излизат от властта и правят всичко възможно, за да останат там. Затова се опитват по някакъв начин, с който да ви забудат, да останат там, защото ги е страх, че това, което са заграбили, този път ще бъде взето обратно. Ще бъде върнато на тези, на които принадлежи по закон. А това сме ние, българския народ. Това сме ние, нашите роднини, нашите майка, баща, нашите баба, дядо, защото тези пари, това, което е сътворено в българската държава, е с парите на нашите роднини. И това нещо е наше, принадлежи на нас и никой не може да се разпорежда с него. Затова дайте да се организираме на тези избори. Не гласувайте за тези, които са взели участие до момента във властта. Без значение как се казват Величие, Възраждане, ППДБ, Атака, СДС, ГЕРБ или каквито и да било други. Разберете, това е мафията, която 35 години ограбва българският народ и държава. Продава всичко на без пари, парите се изнасят, така. Но вижте сега и нещо друго да ви кажа. Като стана въпрос за парите, вие знаете ли, че парите, първото, което е, не са български, дори и българският лев не е български, то е собственост на Ротшилд. А Ротшилд какво прави? Всички знаем, че Ротшилд каза едно всеобщо известно на всички изказване: дайте ми аз да печатам парите и не ме интересува кой управлява държавата. Сега разбирате ли откъде започва измамата? Измамата започва от парите. Всичко, което е сътворено на тази земя, тези измами, убийства, войни, всичко е обвързано с парите. Това нещо трябва да го прекратиме. Защо? Защото ние нямаме контрол върху печатането на пари. А когато нямаш контрол върху печатането на пари, защо ги осребряваш? Те не са твои. Ти не знаеш кой злоупотребява или не злоупотребява с тебе. А знаете, че щатите печатат трилиони долари, които трилиони долари ги пускат навсякъде и понеже правителствата са техни подлоги, те ги признават като платежно средство. Даже ги правят конвертируема валута. Каква конвертируема валута, когато това са едни цветни хартийки от играта Монополи и вие играете в нея. Така че ние трябва да си наложиме една валута, която да е българска, да се печата под контрола на българският народ, на този, който осребрява тази валута. Когато го направим това нещо, лека по лека, един по един ще почнат да отшумяват проблемите. Този Международния валутен фонд, същото е това нещо, разберете го. Всичките тези по измамен и укрит начин правят точно това. Те поставят в икономическа зависимост държавите. И по този начин те не могат да изплуват, не могат нищо да направят. Те налагат и контрол върху това какво ще се произвежда. Това също трябва да се спре, защото никой не може да ни каже, че ние не можем да произвеждаме. Някой питал ли се защо България не произвежда коли, а само сглобява по чуж лиценз коли? Някой питал ли се? Аз ще ви кажа. Защото международната мафия не позволява ние да произвеждаме автомобили, без значение какви са. Двутактови, тритактови, четиритактови, петтактови, електромобили или каквито и да било. На нас ни е забранено да произвеждаме автомобили. Защо? Защото ние сме заплаха за международната мафия. Ние можем евентуално да вземем техния пазар. Знаете, че 1934 година ние бяхме номер 1 с златния лев, който Швейцария искаше да ни го закупи, но ние им го дадохме. И оттам идва и фразата, ако си спомняте, от 1934 година. Германците идваха да работят в България и затова излезе и думата: какво ме гледаш като изпаднал германци? Те нямаха какво да ядат, нямаше и какво да работят.